готово и него. Изглежда доста добро. Разбъркване в наказателното поле. Изстрел към вратата на Черно море. По-скоро неточен е неговия пас. Дробаров към Берк Бейхан. Уеслен връща назад за Цветомир Панов. Вероятно някъде тук варненци ще опитат да прехвърлят топката на отсрещния фланг. Точно така. Много правилно решение и добър поглед от Владко Дробаров. Виктор Попов владее. И намира по прекрасен начин Дуду. Възможно за Черно море. 1-0 в 26-та минута. Радост за феновете на варненци, които излизат напред в резултата. Подаването на Виктор Попов сякаш постави сините в шаха в последствие. Страхотното изпълнение с левия крак на Дуду. Матира столичани, които вече изостават в резултата. Пети изстрел от началото на днешния матч. Единственият точен се оказа и попадение. Дуспа за Черно море в 43-та минута. Такова е решението на Валентин Железов след акробатичния опит за изстрел от страна на Васил Панайотов. Уеслен 2-0. Черно море гледа уверено към успеха у дома, който само и единствено да затвърди страхотната серия, в която се намират зелено-белите тук в своя дом пред своите фенове на стадион Тича в морската ни столица. За състезатели от противниковия лагер немалко такива имаше през първото полувреме, в хода на което на терена влизат Евертон Бала и Александър Колев за сметка на Келиан Вандеркап и Фабио Лима. Второто полувреме вече е в ход. През първото полувреме изцяло неутрализирани футболистите на ето този човек. Всичко това на база на най-резултатното нападение в първа лига, с което Левски влезе в настоящия кръг. 24 отбелязани гола, но и нито един точен изстрел през първата част. Удар сега към вратата на Маркович с рутина отразен от стража на столичани. Васил Панайотов бе човекът, който тества точността на своя мерник. Сангаре. Множество са дискусиите измежду феновете на Левски за това дали пък Мустафа Сангаре не е доста по-продуктивен и полезен тогава, когато влиза на терена от резервната скамейка. Конкретно сега обаче контузията на Александър Колев. Евертон Бала зад топката. Минутата е 55-та. Левски в търсене на отговор. Не го намира тук. Конкретно днес в морската ни столица те не водят до затруднения за домакините. Така ли ще бъде и сега? Евертон Бала към Кристиян Димитров. Левски отбелязва. Минутата е 61-та. Този матч започва от начало. Искахме драма, искахме емоции, искахме попадения. Уважаеми зрители, всичко е сервирано. Да започваме. Грешника от първото полувреме. Победно попадение срещу Славия за ето този човек, Кристиян Димитров. И днес гол на неговата сметка, който може да бъде основополагащ за вземането на точка или 3 в морската ни столица. Бала. Даване насочено към Цунами, който овладява и моментално изпраща топката в наказателното поле. Галчев стреля. Удара му е блокиран. Макун! На сантиметри. Всеки привърженик на Черно море някъде тук вероятно изтръпна. Феновете на Левски